Студио Иво. Студио Иво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. И ето не завършват най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12 клас всичките да извървиме. Майко и скъпи татко, благодаря ви за вашата безкрайна любов и вашата обич, с която сте ме отгледали. Татко и мила майко, без вас не можех да стигна аз до тук. Колко труд положихте от мен човек да направите. И ето не завършват най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12 клас всичките да извървиме. Благодаря ви за вашата безкрайна любов и вашата обич, с която сте ме отгледали. Татко и мила майко, без вас не можех да стигна аз до тук. Колко труд положихте от мен човек да направите. И ето не завършват най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12 клас всичките да извървиме. Най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12 клас всичките да извървиме. И ето не завършват най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12 клас всичките да извървиме.
роби за вашата безкрайна любов и вашата обич, с която сте ме отгледали. Татко и мила майко, без вас не можех да стигна аз от тук, колко труд положихте от мен човек да направите. И ето не завършват най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12 клас всичките да извървиме. Благодаря ви за вашата безкрайна любов и вашата обич, с която сте ме отгледали. Татко и мила майко, без вас не можех да стигна аз от тук, колко труд положихте от мен човек да направите. И ето не завършват най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12 клас всичките да извървиме. Най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12 клас всичките да извървиме. И ето не завършват най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12 клас всичките да извървиме. Майко и скъпи татко, благодаря ви за вашата безкрайна любов и вашата обич, с която сте ме отгледали. Татко и мила майко, без вас не можех да стигна аз от тук, колко труд положихте от мен човек да направите. И ето не завършват най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12 клас всичките да извървиме.
благодаря ви за вашата безкрайна любов и вашата обич, с която сте ме огледали. Татко и мила майко, без вас не можех да стигна аз до тук, колко труд положихте от мен човек да направите. И ето не завършват най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12-ти клас всичките да извървиме. И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12-ти клас всичките да извървиме. И ето не завършват най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12-ти клас всичките да извървиме. Благодаря ви за вашата безкрайна любов и вашата обич, с която сте ме огледали. И кой каза? И мила майко, без вас не можех да стигна аз до тук, колко положите от мен човек да направите. И ето не завършват най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12-ти клас всичките да извървиме. Благодаря ви за вашата безкрайна любов и вашата обич, с която сте ме огледали. Татко и мила майко, без вас не може да стигна аз до тук, положите от мен човек да направите. И ето не завършват най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този ден за нас да дойде и пътя до 12-ти клас всичките да извървиме.
най-красивите абитуриенти. Кой с Ферари, кой с Бентли, всичките са най-модерни. С години чакаме този за нас да дойде и пътя до 12 клас всичките да извървиме. Дръжте го! Дръжте го! Здравейте, колеги! Кой каза? Дай ти ракията! Не знам, ама аз е такъв колеш ще правим на моите. Ей! Кой каза? Едно!
ефективно употребите време. Днес използваме на две места. Аз тук и трябва да бъда. Налага се. Не е за нея. Аз мисля, че... И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. За кой път ти казах, че не взема брат ти с теб. Брат ти, давай. Много е благодарна. От 12 клас. Това е последното, което нашите дейности ще влезат в училищния строй. Те ще бъдат въведени от малките първокласници, които искат да им върнат жеста за това, че есента всички тези катични батовци им подадоха ръка и ги доведоха за първи път в училище. Ще ви предложат първите им учители, госпожа Калинка Борисова и госпожа Цветанка Стилянова. Както подобава, класният е като твой приятел и след 4-ти клас. Нека да подиваме и тях.
за посрещане на училището знаме, ученици, равнис, мирно, знаменосци, ходом, марш! Предайте знамето. Предавам с чест знамето на училище Христо Ботев в село Горна Малина. Дъщам те да го пазиш както светиня, да го съхраниш от позор. Нека се вее волно и гордо, както до сега. Приемам с гордост знамето на училище Христо Ботев, село Горна Малина. Заклевам се да го пазя като свят символ на благородните помисли и дела на поколени учители и ученици, да го тача като частица от родината. Върви народа възродение си остава най-възторженият и любим на българите химн, с който посрещаме нашият най-светъл празник. Да спеем всички заедно българският всеучилищен химн «Върви народе възродение».
учители! Честит празник, ученици и абитуриенти! Честит празник, уважаеми гости! В този тържествен ден с нас на празника са и гостите. Георги Нинов, заместник кмет в община Горна Малина. Николай Стоилов, председател на Общинския съвет. Госпожа Величка Ангелова, заместник председател в Общинския съвет. Председател на Обществен съвет госпожа Иляна Илиева. Отец Серафим Янев, енорийски свещеник на храм Успение Богородично. Като госпожа Калинка Борисова, начален учител с дългогодишна дейност и принос към издаване на личностите на много поколения ученици. Като госпожа Ива Стоянова и тази година и предишни години със своя труд и умения и компетенции учениците и тя постигнаха първи награди и престижни места, представяйки навсякъде, където отидат и тук. Като госпожа Вилма Начева, която дълги години работи с ученическия съвет и допринася за тяхното личното развитие. Това е госпожа Начева. Няма ли? Като госпожа Галя Асенова, благодарение на нейните усилия, ученик Елеонора Ташева се класира за националното състезание по философия. Успех не само за нас, а за Софийска област. Благодарение. Виждам госпожа Начева. На всички, и разбира се, може и на други колеги, но те наградите са така с лимит. Желая успех. Честит празник! Учителят е нашето начало, от първите черти и колелца до изгревите, нажежени в бяло. Учителят посоки ни е дал. И всеки пази в своята душа скъп спомен за учителя любим. Научил го на малките неща, направили света неповторим. Днес нека на учителя с любов букет с цветя охан ни подарим, че в този свят, объркан и суров, на него уважение дължим. Повярвайте ни, един ден ще ви липсва. Смейте се повече, създавайте приятелства и не се страхувайте да грешите, защото тези години няма да се повторят. Не бързайте да пораствате. Времето минава по-бързо, отколкото си мислите. Един ден и вие ще сте тук, на нашето място, и ще се чудите как всичко е свършило толкова бързо. А ние не сме просто випуск. Ние сме хора, които споделиха време, най-ценния ресурс. Смяхме се, спорехме, мълчахме, подкрепяхме се. И без да усетим, се превърнахме в нещо много повече от ученици и се тръгваме с частица един от друг. Може би утре ще сме на различни места, с различни мечти и с различни животи, но винаги ще има едно място, където сме били заедно. И това място ще живее в нас. Нека не забравяме откъде тръгнахме. Нека носим в себе си онзи пламък, който се запали тук, в тези коридори, в тези класни стаи. Днес затваряме една врата, но пред нас се отварят безброй нови. Пожелаваме си да носим тази сила в себе си, където и да отидем. 24 май ни напомня, че знанието е сила, а словото е мост между хората. На добър час и нека бъдещето е достойно за всичко, което научихме тук. Госпожо Титова, играта свърши! И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10!
Работим. Това е подаръка от Бипуска за училището. Пропуснах, поздравявам класния ръководител от 12-ти клас. Само директора знае какви усилия полагала. Колко пъти го е молила да им говоря. Колко пъти се е разплакала, че нещо не върнат нещата. Какви усилия е положила. Какви грижи. Поздравявам ви, госпожо Владимир. Аз 12-ти клас е един сериозен Бипуск, когато лично познаем какви добри хора са и му желаем успех навсякъде и във всичко. Моля учителите, преподавали на зрелостниците, да излязат отпред, за да си вземат довиждане със своите възпитаници. Айде, бебки! Миши! Брели!
мен.